тръгваме на пътешествие. Дъртия ще пази къщата. Той бременното ме побърка да ме кара да одим на таз. Но... Само аз искам да знаеш. Нас ни майка търка. Само аз искам. Снима умен. И аз не знам какво снима. Нищо не се види. Айде да ми тръгваме назад. Опа, ръчен. Какво се вижда? Да. Ще ми свети. Тия тичат след нас. Да, бе. По някое време ще ни загубят.